Добре. Ще тръгнем рано сутринта. Ще ми липсвате. Почти нямах време да се порадвам на Томасито. Но разбирам, че това е най-добре за всички. Вие трябва да останете сами, трябва да си починете, да се възстановите от толкова притеснения. Да, така е. Имаме нужда от тази почивка, макар че признавам, че се притеснявам да заминем с Едуардо и да оставим имението без надзор. Няма да е без надзор. Панчо ще се погрижи за всичко. Ами ако Монте-Кристо се върне, скъпи? Не се тревожи вече за това. Мартин също ще бъде тук и ако Монте-Кристо се върне, ще го арестуват. Вярно е. Елена, моля те, не мисли за нищо и си почини. Да. Отивам да говоря с Мартин. Още ли се притесняваш? Може да кажеш, че съм глупачка, но все още не мога да се успокоя. Мисля, че е нормално. Много дълго живя под стрес, защитавайки се. Опитваше се да оцелееш. Логично е да ти е трудно да мислиш, че всичко е наред. Сигурно е това. Ще се чувствам странно далече от тук. Скъпа, скоро ще се върнем. Като си дойдем, ще направим изложба с най-добрите коне. Ще възродим бизнеса и имението отново ще блесне, както преди години. Да. Приемам предложението ти. Виждаш ли? Пуснах жалба. И справедливо.